Доктор Самалян сега ще обясни как се прави джазбъс. Това тук под алуминиевото фолио е агнешко. Първо то се маринова. Слага се олио, мащерка, черен пипер, сол и лимон. И лук. И се маринова в найлонова торба в хладилника в продължение на няколко часа. След това се изважда от хладилника и се слага на добре нагорещено барбекю. Първо се изпича от едната страна за няколко минути. След като се изпече, се обръща и се покрива отгоре с алуминиево фолио. Слага се леко така на по-слабата част, по-слабия, където е по-слабия огън, за да може да се задуши. Ето да видите от едната страна, това е коричката. Сега да видим от другата страна. Добре изглежда, добре изглежда. Това са наденички за смол. Кренвирши. Сосиджес. Ти искаш ли сосиджес?